Няма да ти казвам колко много възможности да съм с интересно, забавно, секси момиче в живота си съм изпускал и всичко, защото не съм знаел как и кога да я целуна. Ако се вълнуваш прекалено много при мисълта за първата целувка, не си сам. Нека я направим страхотна. Знам, че емоциите те връхлитат, сърцето ти бие лудо, дишането ти се участява, но най-важното – успокой се. Поеми си дълбоко въздух. Не забравяй, всичко е в момента. Започни с контакт с очите и усмивка. Приближи се бавно и остави инстинктите си да те водят. Не бързай, наслади се на връзката, която ти дава тази целувка. И хей, практиката прави майстора, така че не се напрягай, ако не е безупречно. Увереността е ключова. Ще се справиш. Хората имат много странни представи за всичко, което не трябва да се прави при първата целувка. Истината е, че трябва да правите това, което искате. За още съвети натисни бутона за абонамент. Приятно целуване